Дай, Милецки, дай, че... В казиното трябва, брат, казиното! Е, това е Усо Барбалеята от село Кирчо, най-големият цигари на село Кирчо! Най-големият мангал от село Кирчо! А па този ли? Този не е косова, този шелата! Шела, дай шела! Настъпи шела! Глей шелата, какво знае, глей! Аджа! А па това на Агоборко първия мъж. Айде! Това на Агоборко момчето. А по-не, дето една отзади каза како Камберчо. Разбираш ли? Ще го направим. Айде!